есть на то, чтобы нам еще... Наша задача, чтобы Бог был внутри нас. И если воля Божья есть на то, чтобы нам еще что-то сделать, многое и многое, то Бог нас проведет хоть цунами, хоть 2 цунами, хоть землетрясение, хоть еще что-то. Надо, Он ангела пошлет. Помните, как к Петру? Был план на волю Божию. Главное, что Петр, он был верующий, чтобы он был в духе. И тогда Бог посылает ангела, ангел убирает его, чтобы его не убили. Сколько раз Павла хотели там побить, убить. Бог дух жизни послал, и все. И вы устанете читать об этих всех событиях, или точно так же, как это было в жизни Лота, пришли ангелы, вывели его, и сошел серный дождь. И огненный, да? Вот это и есть суть, счастливый конец. В этом и есть воля Божья. Вот для этого и нам надо Иисус. Потому что Бог знает наперед, что будет, как будет. Поэтому Он дал эту лодку, дал этот ковчег Ною. Послал ангелов, вывели этого Лота. Понимаете? Наша задача, чтобы... Блаженни вие сиромаси, защото е ваше Божието царство. Блаженни, които гладувате, защото ще се наситите. Блаженни, които плачете, защото ще се смеете. Блаженни сте, когато ви мразят, отритват и хулят, когато ви упрекват поради мен. Радвайте се, когато това стане, защото голяма е наградата ви на небето, понеже бащите им така правеха на пророците. Шестнайсет, 17, 18, 19, 20. Няма повече. Как така нямаш повече, а? Горко на вас, богатите, сега. Няма какво да чакате. Не иска да е богат. Сигурно е луд. Горко на смеещите се днес, защото ще плачете. Горко ви, когато всички ви хвалят, защото бащите им също хваляха лъжепророците. Който слуша да чуе, обича и врага си. Омразата среща и с добро. Клетвите с благост. Подозренията с молитва. Ударят ли те по едната буза, продължи и другата. Отнемат ли ти горната дреха, дай ризата си. Дай на всеки, който ти поиска. Ако някой вземе твоето, не си го искай обратно. Прави на другите това, което искаш на тебе да правят. Ако даваш обич само срещу обич, съслужаваш ли благодарност? Същото правят и грешниците. И ако правиш добро само срещу добро, полага ли ти се благодарност? И грешникът така постъпва. Как така е, Пипа? Как може да й говори? Пазар. Не. Обичай врага си. И му прави добро. Давай без да чакаш отплата. И наградата ти ще е голяма. Ще бъдеш чадо на Всевишния. Защото той е благ към неблагодарни и зли. Бъди милостив, както е милостив и отец ти. Спаси ни, Исусе! Не съди, за да не те съдят. Не кори, за да не те укоряват. Прощавай и ще ти бъде простено. Покажи ни правия път, о Господи!
Давай и ще ти бъде давано. С каквато мярка мериш, с такава ще ти се отмерва. Не може слепец слепеца да води. Не ще ли паднат и двамата в яма? Защо виждаш треската в окото на брат си, а не забелязваш гредата в твоето? Води ни, Исусе! Сьогодні на каналі моїх священників, докторів теології Юлії Станіслава Салтаненко вийшло наукове відео про те, в якому розповідається, в якому стані знаходиться наша Земля і наше Сонце. Наше Сонце має чорні плями, які більш від Землі в 15 разів, і вони впливають на магнітне поле нашої Землі. Коли магнітне поле воно порушується або зменшується, це впливає на те, що вулканічні взриви вони будуть відбуватися все більше на нашій планеті. А коли є вулкани, це впливає на те, що цунамі воно може бути понад 100 метрів. І що нам робити? Про це все описано в Біблії. Що це все буде, це все гряде на нашу землю. Тому цей час даний нам для того, щоб нарешті наші мозги вони включилися. Що потрібно робити? Те, що робив Ной перед потопом. Нам потрібно будувати ковчег спасіння. В наш час ковчег спасіння – це жива церква, яка будується з живих людей. Сьогодні на каналі